Какво помага във времена на епидемия и как човек може само с билки да засили имунната си система? Това се опитахме да разберем от собственик на биомагазин в столичния квартал Павлово. Той сподели и как кризата с коронавируса се отразява на бизнеса му. Господин Минайков, какво предлагате като алтернатива на този коронавирус? С билки. Само, че да си пие по литър, два на ден. Малките хора по един литър, по-големите, по-едрите хора по 2 литра на ден. И като поистине, може да се сложи и лимон вътре, да се сложи и джинджифил. Също е хубаво сутрин да се пие лимон с сода. Само, че содичката да е от тази, която е пречистена, без алуминий, която е произведена в стъкло. Също е хубаво да се приема сребърна вода. Тя унищожава вирусите, микроорганизмите и пречи им да се размножават. И по друг начин също е полезна. Има един камък зеолит, който пуска минерали в водата, които алкализират и лекуват. В алкалната среда не се развиват гъбички, бактерии, вируси, микроби и така нататък. Лютото също е много полезно. Те са джинджифил, черен пипер, лют червен пипер, чесън, лук и така нататък. Има билкови брашна, които може да се добавят към смути, към фреш. Това са гъбата рейши, ашваганда, женшен, шипково брашно, копривено брашно, има и други видове брашна. Черния бъз също е важен. Има го на сиропи с захар и без захар. За големите без захар, с децата с захар, че е по-вкусен. Има ги на тинктури всичките неща. Да кажем, има тинктура, от който го мързи или няма време. Тинктури от базак, има една шведска горчивка, също е много полезна. Един златен корен също има така за имунитет. Имунната система отива до клетката, до паразита и го наплюва с нещо като киселина или го убива. Втория вариант е да изяде паразита, ако е малък. Третия вариант е да го изведе от организма. Залепва го и го изхвърля от организма. Тоест трябва да ни е здрава имунната система. Пак за който много бърза или няма време, има на капсули. Да кажем, капсули от котешки нокът, от женшен, от ехинацея. По-удобен вариант, но да се пие така малко по-повече. И билките наистина си и лекуват. Разреждат кръвта, разтварят тромбите, няма инсулти, няма инфаркти, но специално за коронавируса са си тези билки, които са с дихателните пътища. Мащерка, подбел, живовляк, комбинации, може би е най-хубаво да се използват. Има си комбинации за кашлица, има си там различни именования имат. Споменавайки коронавируса, точно това исках да те попитам. Да. Толкова ли е опасен, колкото ни го представят, с всичката тази психоза, която се създаде? Когато един човек е здрав, за него не е опасен. Хората, които имат множество проблеми и така нататък, трябва да си ги лекуват. Трябва да си гледат здравето, да си се хранят здравословно, да си свалят холестерола, да си засилят имунната система с храни и добавки и така нататък. За психозата, според мен, много цели се гонят с тая психоза. Те са тема на друг разговор. Ти си да, търговец. Не, как не, се не, отразява не. На бизнеса ти тези кризисни мерки? Улиците са празни. Ага. Специално за здравословните храни се е вдигнала малко работата, защото хората се обърнаха в известна степен към здравословните храни и се надяват те да им помогнат. И те наистина си вършат работа, но иначе ситуацията в икономиката е ясна, че ще е много трудна. За сега, за здравословните храни, малко се е повишила работата.